Здравейте всички, които гледате това видео. Днес ще започнем една кариера на Лига Европа на PES 13 Boomat 7. Така, тип 1. Така, не, това не беше обарам. Тук започваме с елиминации, да. Нагласяме топка, с която ще играем, стандартните именно. Надявам се в този клип да се чувам доста по-хубаво. Сега можем на рандом, не можем. Затова ще си изберем, кой да си изберем. А, не, някой от Бундеслигата да е. Например. Аре, Волсбург. Левски участват. Белгия, Тайланд. Не. Не с елиминация. Групова фаза с Ран. Но просто имаме. А Волсбург. Така. Окей. Окей, ще наглася групите и ще се върна. Та, ето ме отново тук. Нагласи в групите, имаме си български участник, именно Litex. Но не съм го слагал, аз той си беше така от играта. Както и да е, да започваме. Така, ще играем на регуляр. Пет минутки, тъй като нямам много време, но имам желание. Това ще ни настроихте, тук ще запиша, тъй като не го играя това. Така, играем с Севиан ФК. Така, му отбора да ги подготвим, те са добре като система, чакайте малко. Така. Таблици. Така, ние сме Пао, Кевиан и Базил в една група, другите са Хетафе, ПСВ, Хорен, Трамзон, Спори, Униал, бла-бла-бла-бла. Ще оставя да ги разгледате, не мисля, че те. Ливърпул също. Така, окей. И може да започваме, не много си екипите само. Това ще бъде първият ни матч, дами и господа, на Camp Nou. Така, първо да изключа. Така. Така, изключвам ги, за да мога да се чувам. Най-вече аз. И защо така лагва? Така, поделите лаг. О, грешен пас тук. Но сега се връщаме притежанието на топката. Пропуск. Уж игра с 60 FPS, но усещам някакъв лаг, но на видеото го няма този лаг. Уж отдалеч! Какъв пропуск! Какъв пропуск, дами и господа, още в началото на матча. 8-та минута, Волсбург изпуска чист шанс за реализация. Сега атака на... Каким бях? Каким беше на цвета? Атака, но бъде прекъсната. Сега центриране в наказателното, но неуспешно. Време е за атака на Волсбург. Може би стен параметри съвсем леко. Не мога и аз да се чувам. Тъй като много викат.
Надявам се да чуете скандирането. Ау! Какъв смешен гол допуснахме тук. Евиан вкараха и откриха резултата. Много смешен гол допуснахме. Но е време да се върнем към резултата. Тук не успяхме да подадем. Може би от това, че снимам на 60-70 FPS, за това да лагва така в момента, докато играя. Как подмина вратаря и това е 2-0, дами и господа. Позор, първия ни епизод все още. Вратаря излезе прекалено напред и... Дали сега ще можем да се реваншираме? Не. Не, грешен пас. И някой писа в Skype. Не ме интересуваш, броу, мен се снимам. Да. Don't care, bro. Fuck. Може би усещам аз лага заради 60 FPS от видео. Тук вратарят и защитникът ни избавиха и сме към края на първото полувреме. Не, добре, вратарят ни фана топката. Далечно избиране и краят на първото полувреме. Ще се видим през второто. Ето ни през второто полувреме на матча. Завръщаме се, като губим с резултат 2-0. Базел и Паок играят при резултат 0-0. Току-що погледахме полувремето. Лошото е, че ние губим. Така, страхотен извеждаш пас, сега шуто! Далеч от вратата. Пропуск. Ужасяваш пропуск, бих казал. О, сега атака отново. Добре спрена атака. Нашите футболисти са надъхани. Време е за атака. О, грешен пас. Грешен пас, приятели. Много грешен пас, но сега взимаме топката. И да, отново грешен пас при опита ми за подаване. Ние сгрешихме с пасът. Но... О, тук за малко да отнеме топката. Тук бяхме натиснати. Може би онази възможност, която пропиляхме, беше златната невъзможност. Евентуално, но... Така... Този, съжалявам, сменете. Тъй като е изморен. Доста изморен! Тук не можем да го спрем! За малко да си вкараме автогол, дами и господа, за малко. Т-
така далечен пас напред. Ще има ли някой в наказателното поле? За шут? Не. Изпреварени. Ново влезният. За малко. За малко хора, за малко. И отново той. Така извеждаш пас, шут! Над вратата. Какъв малък шанс, дами и господа. Какъв малък шанс. Какъв малък шанс. Страхотен извеждаш пас, но... Ужасен завършък. Малко трябваше да завърхезда. Сега... Един от последните ни шансове е рикошет. Нищо. Нямаше смисъл да напредна, защото нямаше нещо да стане. Това е победа за Евгена. 0 на 2. Два смешни гола, които ни вкараха. Мисля, че е лош старт на матча. На кариерата Базел са били, което е добре за тях. Ние сме на последно място с гола разлика. Минус 2 гола. Това беше всичко от мен. Надявам се поредицата да ви хареса и очаквайте епизод 2. Чао!